И здравейте, потребители на YouTube, това отново съм аз, Данката 19. В този епизод ще ви покажа как да ускорите растежа на нещата от вашата ферма. За това са ми нужни, например, ми трябва дърво. И след това ми трябва така наречения bone meal. Ще ми трябва и дърт и едно такова, с което да ура. Ето вижте как се прави. С десен бутон обработвате земята, слагате дърветата, след което слагате bone meal, но на дърветата не действа, извинете. Трябва ви seeds. И ето какво става. Слагате сидовете, слагате bone meal и така се ускорява растежа. Ето, забележете. Не напълно, но все пак се ускорява до една степен. Това отново бях аз, Данката 19. Надявам се да съм ви помогнал. Довиждане.